32-и ден публик спикинг. Днеска няма публика около мене, няма хора, няма никой. Ама и съм малко отпаднал. Чувствам се доста изморен днеска целия ден. Не знам дали от вчерашните тренировки и така нататък. Днеска си изпълних предизвикателството, обаче не се чувствам много окей. Не съм сигурен дали не се разболявам или нещо става. Боли ма нещо левия крак долу петата. Мисля, че всичко е окей, просто днеска се дава малко почивка и ще възстановят леко. Затова даже не съм тренирал днеска. Но мисля утре да се върна към рутината и сутринта най-вероятно ще направя една тренировка. Ако не е сутринта, ще е вечерта със сигурност. Но утре няма да пропусна. Пожелавам лека вечер на всички и до скоро. Чао!